Ара, какво става? Ти къде си удил? Дай една цигара. Ка лажеш. Нямам, така. О, ти лажеш. Ка си. Ай, връй си, връй. Кой си връва? Та връй си, бе. Какъв си официален? Ще си скупил. Дрога. Ти си Бойчо дрогаджият. Бойчо дрогаджият. Виж го да го еба брадя Салия, педерас. Бойчо брадя Салия, педерас. Вови. Много си известен по интернет. Много си известен по интернет. Имаш много гледания. Некой те снима постоянно и така. Я не мога да снимам, пребан ми апарат. Гад се обръснеш. Си много си брадясал. Беше циганката. А? Ще си изкупил. Кажеш бе, Букук. Ай бе, Букук. Да те в Букук скапа. Ай, умире в пустата ти кущата. Гей смот. Това беше епизод на Бойчо Казев в Галдеята.